Българско реге. Bulgarian reggae. Знам, че тук е твой продуцент, господин Дейвид Варот. Искам да го поканя, за да му знам два въпроса. Заповядайте, господин Варот. Господин Варот, радвам се, че сте в нашото студио. Защо избрахте нашата страна да снимате вашите филми? Търсихме ново място. В Южна Африка за последно работихме. 80 филма снимахме там. И търсихме си нов сет, ново място. И дойдохме в България. А това добре ли е за българското кино, защото има и друго мнение? За 3 години тук направихме 20 филма. С големи момчета, като приятеля ми тук. Employing 350 families. 350 души семейства храним, защото за толкова създаваме работни места. Нова индустрия създадохме тук. 95% от моя екип са българи. А доволен ли сте от тях? Are you happy with their performance? Are you happy with what they do? More than happy. Повече от доволен съм. I worked many places around the world. На много места съм работил по цял свят. И нивото тук е невероятно. Толкова добре не съм имал никога. А какви са амбициите на вашата компания? Опитваме се да правим по-големи филми, по-широко мащабни филми. Например, един голям филм идва, Holding the Monk. Да се държи монаха. И тогава ще си обръсна главата, защото монах ще играе. Може да ме поканите, аз винаги съм могъл да изиграя добре един монах, просто това ми е вътре в кръвта ми е да играя монах без коса. Сериозен или весел монах да трябва? Не, той ще бъде дубльора, той ще бъде... И понеже имаме една и съща глава, най-напред аз ще дойда, пак тук ще дойда в шоуто, в телевизията. Ти ще водиш, аз ще играеш, се разменяме. Двойна комбина ще правим. И като имаме любовна сцена, ще използвам за двойник тебе. Подходящ избор. Благодаря. Господин Ван Дам, господин продуцент, извинете, че се намесвам, понеже стана въпрос и явно нашият водещ търси оферта. Аз разполагам с един видеоматериал, който може да разкрие неговите владения на бойни изкуства и неговите качества. Ще ви помоля след това да ги коментират. Моля, колеги, видео. Бихте ли казали как се нарича този стил, защото аз лично го наричам едноокия смок? Какъв е този стил? What is the style then? Flying butterfly. No, it's a good... Летяща пеперутка, то е хубаво, така. Аз съм тренирал Шотокан. Защото е много лекичък така. Преведи стига да лекичък. Тренирал съм Шотокан. 6 години. Тук просто се шегувах. Просто трябва да съм смешен. Когато съм сериозен. Съм един сериозен боец. Няма да показвам в момента, защото във ваше лице просто не мога. Извинявам. Извинявай. Ау!
Обаче, to come back to the Bulgarian да се people, върнем на the българските, на crew of българите the movie. и екипа, който работи за нас. The people he has, we Хората, have for the които movie, имаме за филма, които работят за нас, are really working very наистина hard. работят много сериозно. And not only they work И то hard, не само сериозно здравата работят, but they know their business. ами си знаят много добре работата, разбират си от работа. And this country И тази страна, are working, the people are working so хората hard. са толкова трудолюбиви, We should give more че трябва chances повече възможности да им се дадат на тия хора, to the Bulgarian people на българите. to express themselves Да се, in their work. да се изразят със своята работа. Уважаеми зрители, разговорът ми с Жан-Клод Ван Дам ще... Уважаеми зрители, вие сте с шоуто на холивудската звезда Юл Бримър. Аз. А на гости ни е холивудската звезда, актьорът Жан-Клод Ван Дам, my friend. Искам да те питам нещо. Ти си обикновен човек. Изведнъж почва да изкараш много пари. Ставаш известен по цял свят. Не се ли побъркваш? Hey, I'm sorry. Видях. No, I'm fine. Не, нищо ми няма, добре съм си. No, Как го приема because всичко това? How do you accept all this? by staying the way I am Държа се такъв, какъвто съм. and Кое to те stay крепи? in contact with И поддържам връзка people, с хората. like real people. Истинските хора. Реални Yeah. хора. But we go through waves in life, Обаче в живота ни има вълни. because when you first succeed, Защото когато човек изпита първи успех, you go from a certain level of life започва, минава от някакво ниво на живота, To a different което level. има, качва се на друго равнище. but you're still the same person. Обаче си остава същия човек. So it takes time to adjust. Така че време е необходимо на човек да свикне. В киното непрекъснато се биеш. In the cinema you always fight. Налагало ли ти се да използваш в живота бойните си умения? It's necessary in life, in real life, to use your Oh no, skills. I run too fast. Не, много бързо бягам. Много бързо тичам. Затова много бързо тичам. Лъже. You're lying. You're lying. Да, лъжеш. No, you're lying. You're lying. Да, лъжеш. Now you're лъжеш. lying. You're Лъжеш, lying. лъжеш. You're lying. Лъжеш, No, лъжеш. no. Не. Oh, you want to fight me? Сега искаш да се бием ли? No. Шефе, направете едно спаринг, утре ще вода. Този стил летяща пеперуда е много опасен стил. Цялото ми детство е минало в Шаолин. Затова съм така. Източка хода. Това беше индийско. Чакай, че се обърна. Разбрах, че се занимавал с балет. Искам да те питам, къде е общото между балетно... No, I did ballet. It's Не, hard to do наистина. ballet. Много трудно се You танцува have to балет. be very strong to do Човек ballet. трябва да е много здрав и силен, за да танцува балет. Give me lots of flexibility И оттам се научих на много гъвкавост and control. и контрол. Някои по-важни балетни стъпки, Some които могат да more ме направят important гъвкав и ballet самоконтролен. steps